И здравейте хора, аз съм Крис и днес ще гледам Dead Space 3. За съжаление, деницата имам проблеми с нея и не мога да я подкарам. И нека започваме с Dead Space 3. Въпреки че искаме единицата и съжалявам ако има лак, но просто съжалявам за лага, ако има да играем най-лесно, защото това клич няма го гледаме, но това са сега това клип ще го гледам. Другото няма, защото обяснява за... Тоест, в смисъл, каква е историята на играта. Ето и това клип ще го гледаме. Нека да го видим. Сме ние. Юни 18, 2314 година. Извинете. Alpha Niner, this is Whiskey 250. Alpha Niner, this is Whiskey 250. Serrano, do you read me? Kim! Oh, thank God! Did you find... Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for. Just follow the waypoint to take you. I can't tell you anymore. Just get there. Look, do you hear me? You have to get there. What? Oh, it's lost. What? Dang it. Окей, хора, значи разбрахме, че са ни изпратили тук да проучим какво става през Б. Че изпратили са ни тук да видим... изпратили са тук за да проучим какво става. Сега къде? Видите, като задържиме Б и ни показва на къде трябва да ходиме. Така, сега къде? Надолу надясно. Да, и ето вече спря бурята. Окей. Окей. Hey, Doc, I found it. Good. Can you get inside? It's all sealed up. Look around. There must be a way. Окей. Перспейстото, значи... Okay. Това е амо. 10. Значи това е амо и го взимаме с след това цъкаме Р, за да го заредим. Добре. Нека Р. Да видим сега брейк. Значи мисля, че това трябва да стигаме, да? Пресе. Уоу. Окей. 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 Воу, воу, какво? Айде бе. Айде бе. Окей, дропвам ямо. Това е добре. Амо, клип, окей. Окей, добре. Тук има още ямо. Значи, взимам това ямо. И нека видим какво стане вътре. Окей. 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 Тук мисля, че ще стане нещо. Това не разбрах още не стане. Тук какво просто стане нещо. Това разтраяхме да се кучи цялото. Воу, окей. What the fuck? Добре.
Какво е без... Ти си само тяло. Окей. Вот. Окей. Майко, наистина да, страшна си играта. Yo, what's that? Окей. I got it. Doc, I got it. Кой е това? Добре. Добре. Уоу, добре. Това е яко. Много яко. Какво? Let's go, е. Значи... да го се вдишва. Значи за дълго на всички прескачане. Първо този танк. Този танк успяха много. Какво се случи, бе? Окей. Извинете, ако се чува малко гадно. И хора, умряхме. Малко гадо стана тук. Той да започне мряк. Настрани да се среща. Окей, успяхме. Успяхме. Окей. Воу. Добре, значи успяхме. Един фейл за сега. Во! Окей. Fine young soldiers, every one of them. General Mahad, sir. Това е генерал Махваян. Where's Dr. Serrano? Earl Serrano, always the optimist. Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time. We lost control! And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right. You love the Earth, son? Your mom and dad? Yeah, yes, sir, of course. Good. Glad to hear that. Oh. The fuck? Какво по дяволите? Окей. Мисля след малко да привършим клипа. Другия път ще продължим. Так му ще гледаме това клипче. Уоо, това коя година аз не почетох беше? Окей, що няма... Що няма звук, бе? Какво? Нещо няма звук. И не мога да превъртя видеото. Какво водявате това? Това ние ли сме? Какво?
О! Явно това сме ние. Ето това. Що няма звук, бе? Чайте. Окей, нещо няма звук. Защо? Коя тя? Аха, явно това е жена ни или... Уоу. Окей. Окей, пусна ни. Epic Cup. Q2 пак. Добре хора, защо нямам звук, искам да видя само. Settings, Audio, Music, окей. Speakers. Добре, това ще го направя с Voice, т.е. това е 50. Не, всъщност на 40. Окей, на 40. Няма никакъв звук. Окей. Ами, окей хора, ще продължим другия път. Надявам се да ви хареса този епизод и другия път ще продължим. Добре, и това беше от мен и чао до другия път.